казвам Наталия Цекова и съм актриса по образование. На 32 години съм и съм ромка. Аз завърших актьорско майсторство за драматичен театър в Театралната академия и този спектакъл е първият двуезичен ромски спектакъл и първи мой моноспектакъл театрален. Дразни ме това, че съм сложена като първата ромка актриса. Може би е така, може би съм първата ромка, която казва, че е ромка, нали, и е завършила Театралната академия, но със сигурност има доста роми, които са завършили надфис, обаче са имали своите притеснения да го заявят по една или друга причина. Така че аз не съм първата ромка завършила надфис, аз съм първата смела ромка, която казва, че е ромка. Това е единствената разлика. Аз 2 години бях в непрестанни тързания, свързани с този моноспектакъл, дали трябва да го има. Въобще каква трябва да е формата на това представление, дали ще постигне това, което аз искам да има в него. В смисъл, дали ще достигне и до хората, дали темата ще бъде разбираема, въобще дали има смисъл от представлението. Обаче сега съм щастлива, че го има, защото има смисъл. Има смисъл и това ме прави много щастлива. Моноспектакълът една жена разказва своята история. Жена ромка, която е на висок пост и която се влюбва в един гаджо, но иска да запази в тайна, и даже не да запази в тайна, тя иска да изтрие същността си, корена си. Никой не трябва да разбира, че тя е циганка, защото мъжът, в когото е влюбен, няма да приеме това. И тя иска да бъде нормална, чиста, бяла, а не циганка. Идеята се роди от драматурга на представлението, Здрава Каменова, която беше много впечатлена от история, която я разказах. Историята на семейството ми. Въобще, аз съм може би първата ромка, с която тя се запознава така и общува по-активно. И беше впечатлена от бита, от културата на ромите. И реши да напише нещо за това. Реши да напише, да се опита да стигне до тия хора, да ги разбере. Много е странно, че аз на премиерата не очаквах нищо от това представление. В смисъл, не знаех точно какво правя. Бях адски притеснена от това, че имам премиера и осъзнавах колко е ангажиращо и колко е трудно. Обаче, след като минаха няколко представления, започвам да виждам реакциите на хората, които плачат след представлението, си давам сметка, че представлението е... този мост, който винаги сме търсили. Ние, ромите и другите, които не са роми. Той е точно онзи мост, който те кара да свързвате с другите. И мисля, че точно това исках да постигна. И то се избистри след... Това мое очакване се избистри точно след второто, третото представление, когато видях реакцията на публиката. И осъзнавам, че моноспектакъл е част от моята кауза. Някакси неосъзнато в годините винаги съм била свързана с това да променя мнението на хората за ромския етнос, на тези, които са около мен. И то е част от каузата ми. От вярата ми, че ние сме един прекрасен народ и заслужаваме внимание и отношение, но не е внимание, което е свързано с негативната част от нашето съществуване и с битовата престъпност и с това колко сме крадливи, мръсни и некъпещи се, а с това внимание истинското, което кара хората наистина да пеят, да танцуват с теб, да мислят върху това, което сме. Излез при мен и послушай моята музика.